Областният управител на Софийска област Илиан Тодоров проведе опознавателна среща с посланника на Монголия, негово превъзходителство Даджанц Бат Сайхан. Двамата обсъдиха информация за административното отделение в България-Монголия и начините на избиране на областни управители и кметове на общините. По време на срещата Тодоров и Бацайхам бе обсъдено сключване на меморандум за сътрудничество между Софийска област и област Монголия, което посланика на Монголия определи като много добра идея. Бацайхан сподели, че България се посещава от много монголски туристи и прояви подчертани интерес към общините в Софийска област, минерални извори и развит спа туризъм. Той получи и покана да посети събитие на културния календар на Софийска област.